смисъла на програмата. Когато преди 5 години влизах в предизвикателството, наречено Национална менторска програма за жени предприемачи по покана на Гена Събева, изобщо не си представях, че нещата, които днес виждаме, ще са такива. Или всъщност май си представях точно това. Това е нещо много голямо. Трябва ни свобода. В момента, в който човек се вдъхнови, няма ограничения. Той ще научи, ще намери правилния учител. Трябва една голяма мечта и цел. Нищо друго не ни трябва и никаква друга смисъл няма тази менторска програма. Ние ви говориме за това, но искаме да усетите, защото, както се казва, занаят се краде. Вие трябва да усетите предприемачеството. От нас зависи как да се справим с тези лимитиращи ограничения. Тук се учиме точно това да правим и това е смисъла на програмата. Видях, че те много от самото начало, още от първия ден, направиха страхотни контакти. Два много важни за нас атрибута, часовника и звънчето. Ние всяка една секунда ценим и знаем, че е важна за програмата, но и за хората в бизнеса. Живеем в времена, в които интернет пространството има изключително много информация. Тази информация над 50%, да не кажа 80%, за мен е грешна. Дамска бизнес общност дава възможност една идея да се развие в защитена бизнес среда. В България жените имат нужда от такива програми, които да ги вдъхновят, овластят и буквално да им помогнат стъпка по стъпка да си направят плана, който им е нужен, за да постигнат успех. Липсваха ми умения, липсваше ми знание, липсваше ми общност, липсваше ми подкрепа. Преди да посетя за първи път програмата, имах едно усещане, че влизам в филма "Дявола носи Прада". Още след първият модул, януари месец, аз бях толкова вдъхновена, толкова заредена от срещата с вас и с момичетата в програмата, че не ми се искаше да свършва. Това беше и най-истинския женски кръг, в който съм била. Всъщност, вие наистина подкрепяте хората. Всички в участниците станахме приятели, подкрепяме се, проследяваме процеса на развитие на идеите ни. Това, което взех от програмата, е повече увереност, устрема да следвам мечтата си. Начина на мислене, женския и мъжкия, е различен, начина на действие също е различен. Подкрепата от други жени е наистина важна. И май намерих това, което исках, че видях едни хора, които летят и исках да полетя с тях. Увереност, че и аз мога да летя. Всичко, което съм научила с хората, които запознах, е много важно за мен. Включих се в менторската програма, тъй като исках да се докосна до най-ценното, а именно личния пример на едни успели жени. Бих препоръчала програмата на други жени. Включва доста неочаквани качества в една жена, която дори не би вярвала, че може да ги има. Видях менторите с техните знания, с техния опит, различни контакти, с много опит както от колегите, така и от менторите. Много нови неща, много нови перспективи, които в крайна сметка, колкото и да четем, самостоятелно трудно ги намираме. Аз вярвам, че когато човек иска да стигне бързо, отива сам, тръгва сам. Когато иска да стигне далеч, го правим заедно. Жените, когато са осъзнати, когато са водени от обща цел и имат сходни ценности, те могат да бъдат страшно добри в партньорствата си, в бизнес отношенията си. И честно казано съм повече от очарована от контактите, които направих, включително менторите, но и участничките, и съм изключително благодарна, препоръчвам на всички. Благодарение на менторите в менторската програма, аз промених моето отношение към бизнеса. Станах много по-уверена и вече много по-смело да взимам решенията в своя бизнес. Менторската програма ми валидира идеята, превърна я в цел и ми даде сили да не се отказвам. Така аз получих криле, прелетях през пропастите и сега няма да кацам. Менторската програма ми помогна от бизнес с кауза да създам 3-годишен бизнес план, с който аз да осъществя моята мечта
и да сбъдна моята кауза. За мен менторската програма беше много важна, защото създадох връзки с други хора и благодарение на нея излязох от моя собствен балон, екологичен балон и се запознах с различни зелено мислещи хора. Менторската програма ми даде страшно много енергия и увереност, че всъщност в България се прави бизнес и то не само от мъже, ами от жени. Започнах с идея, ентусиазъм и голямо желание. Завършвам с ясна структура, бизнес модел и още по-ясни цели. Като се пребрах от Англия, нямах среда. Така? И исках и моята визия за среда е точно каквато менторите предлагат. Знаех, че ми липсва нещо, бях страшно неуверена, търсех пътя, по който да продължа с бизнеса си. Тук видях, че така може идеята ти да порасне и че вече няма да има никакви ограничения за теб. Дори не мога да ги опиша. Нали? Водят се от кауза, просто много искат да помагат на всички. И за мен менторската програма е развитие на всички нива. Менторската програма е пространство на доверие, подкрепа и вдъхновение.